Знаем, че е забранено, обаче паднало дървото и не си го взехме. Не е паднало, вижда се, че е рязано. Добре, как е рязано? Добре, ако видите брава да имаме... В този край, виж. Рязано е, ама дървото е паднало. Ама някой го е срязал преди това. Да, той е паднало или имаме и чекийка тук. Това. И сме го нарязали. Забранено е. Знам, че е забранено, знам. Вече нищо не остана от върха тук. Разбирам, не сме. Тоест всички берат. Това не е оправдание, че всичките. Студено, откъде да вземат хората дърва? Можеш ли да си купиш дърва? Можем, аз помагам на едни хора. И затова съм... Ако всички правиха като тебе? Няма да има дърва, няма да остане дървета. Ама виждат, че времето вали, хората се опитват да се топлят, няма пари. Времето не е оправдание да се краде. Ние не си го крадем, ние си го взимаме. На кражбата другото име е вземане. Сега, вижте, дървото е паднало, някой го съборил. Кой го е съборил? Той е срязан. Знам. Той е срязан. Вятъра може да го съборил. Виж какво силен вятър има. Пада дървото, взимаме го това. Кажи тук синко. Чувстваш ли вина? Не чувствам. Не чувствам, защото аз не съм го съборил. Да имам сега сатър с мен, да ти кажа, че аз съм го съборил с сатъра. Дървото беше съборено, аз отидах. Как ще може с това нещо да събориш дърво? Да започна тогава. Това дърво да започна с това. Аз не ти разрешавам да унищожаваш дърветата. Ама аз не го правя. Беше съборено. Лъжеш ме. Лъжа. Стига ме лъжа. Аз те лъжа. Не. Виж, беше съборено, взе го и това е. Да топли. Няма да дигаш синко. Аз ще дигам. Пак имам и 3-4 деца. Внучета идват. Не може да ги нараним, не може да ги поим. Голи са, боси са. Знаеш ли, че е забранено така да сечете дърва? Не тичем. Ние от земята бирам тънки, пръчки. Защо имате брадва? Дето има тръни. Виж колко тръни има долу на земята. Да ни набудят, да нямаме попки, туй.